Така, добро утро. Това е наша кафе машина на църквата Света Петка. Имаме серия нападения палеж и грабеж. Вчера звъняхме на полицай, разследващ от Първо районно. Защото карайки из града, мернах крадеца, който задържахме на магазини Башмайстора, на улица Струга 23. Този крадец го имаме го има на 8, мисля, че на 8 видеозаписа и мисля, че около 7-8 свидетеля имаме, които са го видяли да ни ограбва машината. Вчера го видях да се разхожда в града. И попитах защо е пуснат. Пуснат ли е? Бил пуснат след 24 часа. Не били разгледали видеозаписа, който съм им предоставил? Отговорен за случая е бил прокурор Валева. Прокурор Валева, скоро ще се видим с вас. Искам да проверя някой, ако ви нападне вас и ва ограби, дали ще го пуснат след 24 часа. Ама 7-8 пъти да ва ограби. И да има доказателства.